Щом е така, всички се заловили да секат трепетликата. Не я сечете! Не я сечете! Всичко ще ви кажа! Вземете пръст от корените й и посепете с нея камъните. Тогава те ще се съживят. Така и станало. Съживили се хората, съживил се и по-големият брат и неговите животни помагачи. Бащата и майката на девойката и всичките им придворни. Събрал се народ като на панаир. Игла да хвърлиш, няма къде да падне. Наобиколили трепетликата и я повалили на земята заедно с вещицата. А като паднала, тя не успяла дори и ръка да вдигне, за да удари някого с пръчицата си. Нахвърлили се върху нея животните и я разкъсали. По-малкият брат се оженил за девойката. По-големият брат също останал да живее с тях в двореца. А старият цар отстъпил на зет си престола. Край.